Здравейте! Много се радвам да бъда пред вас. Особено в този момент, когато вие всички сте си хапнали едно хубаво KFC, в момента всичко слязло надолу и една благодат на почивка след обедна се настанила в нашето съзнание. И това винаги е било най-голямото предизвикателство. Имам 17 минути и 35 секунди. Ще се опитам в 35 секунди да направя така, че малко да се видим, особено с последния ред. Колко от вас знаят къде се намира Клуж Напока? Чудесно! Всъщност, може ли вие да ми отговорите? В Румъния, правилно. Знаете ли какво е много хубаво? Че в Клуж Напока също знаят почти всички в една такава зала, къде се намира Варна. И това е благодарение на факта, че двата града напоследък, в последните 7 години, работят изключително успешно. И всъщност това, което беше анонсирано, че аз ще говоря, бих искала да го разширя на малко по-голяма база, да не е само за Варна и за региона, бих искала да говоря за бъдещето на градовете. Защото, според мен, бъдещето на Европа и бъдещето на света принадлежи на градовете. Не, че в регионите или в селските региони няма да се случват хубави неща, но основните процеси, които ще обърнат нашият начин на живот, нашия лайфстайл, ще се случват именно в градовете. Защо? Защото в градовете се случват иновациите. Тук са университетите, тук са изследователските лаборатории, тук са талантите, тук е образованието, тук идват и хората, които искат да инвестират или да направят стартап и да реализират своите идеи. Иновацията е тук в градовете. А нашето бъдеще е свързано с иновация. То не може да остане там, където преди 200 години е било. Нашите най-големи стойности вече, нашите най-големи добивки не се взимат от земята, не се изкопават, не се ловят, не се хващат в морето. Нашата най-голяма принадена стойност това са хората. Хората, които развиват своите умения, които учат и които създават именно тази иновация, която е базирана на знания, на умения и на способности. В момента около половината от населението на Земята живее в градове или в градски ареали. Има изследвания, че до 2050 година тази цифра ще нарасне до 2/3. Т.е. 2/3 от населението на света ще живее действително в, да речем, градове. Градовете ще се оголемят, ще станат по-големи и естествено ще станат по-важни. Тук няма да отворя на скоба като Макиавели да кажа, че ще се връщаме към градове-държави, но горе-долу. Това, което искам да кажа, е, че се покачва важността на градовете и тяхната роля в определянето на нашето битие, в определянето на начина на развитие на цяла Европа, естествено на целия свят. Докато говорим за Европа, следваща генерация Next Generation, и когато зад гърба ми има един надпис, който казва младост, всъщност искам да кажа две други ключови неща. Тази година Европейската комисия обяви, че е година на младежта. Youth, младост, младеж. И много се радвам, че съм именно на този подиум. Другото, за което страшно много се радвам, е, че тази година завърши една двугодишна работа на един формат, не знам колко от вас сте чували, за конференцията за бъдещето на Европа. Конференцията на бъдещето на Европа, освен политици, събра граждани от цяла Европа и говориха как вие искате да видите Европа след примерно 20 години. Едно от предложенията на тази конференция е в бъдеще със следващите европейски избори, сега съществуващият комитет на европейските региони, който представлява градовете и регионите там в Брюксел, където се взимат решенията, този комитет от в момента чисто присъствена форма на съгласяване с предложения от Европейската комисия и от Европейския парламент, но без право на глас, да стане втора камера на Европейския парламент. Тоест хората, които ние сме избрали като кметове или примерно в държави като Германия, където се избират и регионалните управители, те когато отидат в Брюксел, да могат да гласуват за закони, които имат значение за нас тук в градовете, където ги предлагаме. Давам ви пример. Директива за шума.
която казва, че в градовете шумът трябва да бъде в категория от 35 децибела до максимум 80 децибела. Вие случайно да знаете колко децибела произвежда една дискотека на плажа. Вие знаете ли, че децибели над 85, постоянно ако сме изложени на такива децибели, това е вредно за нервната ни система, сърдечната ни система и страшно много увреждания. Но тази директива, тя е писана в Брюксел, тя е консултирана с експерти, но никой не е консултирал тук на местно ниво с градовете. Обаче ние градовете сме тези, които трябва да изпълняваме. И това е само една от стотицата директиви и европейско законодателство, които до този момент са направени по този начин. Така че когато аз говоря за иновация, не говоря само за техническата страна на иновацията. Говоря за иновация, която ни помага ние да участваме в процеса на вземане на решение. Какво по-хубаво е да има кметове, които седят на една и съща маса за преговори, заедно с финансовите министри на Европейския съюз и обсъждат как ще бъде разпределен бюджета на Европа. А не министрите решават, държавата взима и държавата каквото пусне на общините или на регионите по техна преценка. Няма да казвам колко е пагубно това за нас градовете, мога да кажа само една ключова дума – инфраструктура. Защото парите за инфраструктурата идват от правителството и никога не са съобразени с местните нужди. А градовете, ние сме за това да отговаряме за местните нужди, да развиваме местния талант, да създаваме условия. И тук идва нещо много важно. Сега след пандемията, когато младите хора всъщност бяха много по-овластени от по-възрастните. И страшно се радвам, че виждам тук млади хора. По-овластени, защото дигитално гласът на моите хора беше доста по-амплифициран, отколкото на по-възрастното поколение. Защото дигитално моите хора са по-подготвени. И защото могат да се възползват повече от новите условия на онлайн работа, на правене на събития, на всичко, което е свързано с един друг вид среща с нашата реалност. И по този начин се увеличи и значението на техния глас. И ние това нещо трябва да го използваме сега. Защото младите хора, тези, които имат възможност да развият таланта си тук на място и които имат възможност да правят иновация, била тя инженерна, била тя справена с предизвикателствата от цената на горивата или как да ги заменим горивата от фосил да бъдат възобновяеми. Било социална иновация, по какъв начин да стартираме процес, който ни прави нас всички доволни, това ще дойде от младите хора. И това е нещо, за което ще кажа, че е втората стъпка на тази иновация в демокрацията. Първата стъпка да могат местните градовете и регионите да участват в вземането на решения на европейско ниво. Втората иновация е по-голямо включване на нас гражданите и най-вече гледам към младите в това да се обсъжда местния бюджет, да се излиза с предложения. Как искаме да видим града си? Нека да си го представим, нека да си фантазираме и нека да имаме тези инструменти, които да ни направят възможни съучастници в правенето на тези градове. И като казвам съучастници, преди колко години? 2017-та, преди 5 години. Варна беше избрана след много дълги битки, да речем, 3 пъти кандидатства за Европейска младежка столица. И някои хора тук в общината възприеха това нещо. Ура, сега ще правим музикални събития, конкурси за рисунки върху асфалта с тебешир, конкурси за есета на тема, някакви теми, морето. А всъщност екипа младежи, които спечелиха конкурса, но просто някои хора не бяха прочели точно тезата за предложението от Варна Европейска младежка столица, беше именно нека да покажем на Европа как ние даваме възможност на младите хора да излязат със свои идеи, да намерят финансиране, нали, в тази година през фондове, които са отпуснати за тази цел и да реализират тези идеи в града. Било като правене на намеси в градската среда, било като създадат стартапи, било като организират някакви процеси, които да обхванат хора, които са изключени, млади хора, които са изключени, дали от образование, дали по някакви други причини от социума. И всъщност нашите неща се получиха много добре. Защо ви питам дали знаете къде се намира Клушна Пока? По време на Варна 2017 година беше създадено едно много мащабно събитие, което беше за иновации, стартиращи предприятия.
дигитален маркетинг. Във Варна се изсипваха между 1500 и 2500 хора от цял свят с супер готини лектори. Тази година това събитие, което се казва InnoWave, беше изнесено и се проведе в Клуж-Напока. И от тук нататък това събитие ще пътува из цяла Европа. До година ще бъда в Брага, по-до година ще бъда в Солун. И всъщност по този начин показваме как иновациите, виждам 7 минути още, но може да не ги изям всичките, как иновациите, които сме създали ние тук, екипа, който е направил това събитие, което събира стартапи и създава бизнес среда, всъщност отива в други градове и по какъв начин пък интереса на тези градове се генерира и идва при нас. Втори пример ще дам като резултат от тази Европейска младежка година във Варна. Втори въпрос към публиката. Някой от вас чувал ли какво във Варна обозначаваме като талян, но нямам предвид мрежата за ловене на риба? Има три ръце. Добре, тогава ще бъдат 4 ръце. 5 ръце. Много се радвам. Ами, според медиите, във Варна се опитваме да копираме капана. И трябва да ви кажа, че медиите са много прави. Когато има добър пример, нека да го копираме. Само, че във Варна капана се казва таляна и е доста по-различно направен от капана. Не е направен с толкова много средства, колкото в Пловдив, но пък е много органичен. Защото младежите, които бяха от Европейска младежка столица, тръгнаха и работиха с собствениците на бизнеси, заведения, сгради, така че да запазим историческата част на града, така че да направим по-интересно влизането в тази част на града, така че той да стане артистичния квартал и в момента той е станал хипстърския квартал. Каня ви да го посетите. Какво очакваме? Дизайн код за целия квартал, дизайн код за Варна и от този дизайн код да тръгне и дизайн код, може би, и в други места в България. Това го ползваме като пример от други градове, но защо да не го развиваме по-добре тук във Варна? Победихме улица Цар Симеон да бъде в една голяма част пешеходна. Борбата ни е, понеже ние гледаме 2030-2050 година, когато градовете ще бъдат без коли, борбата ни е Таляна да бъде без коли. Но да стигнем до там, ще трябва много организация. Във Варна също така има още една иновация, за която може би сте чували. Дрона Микс се казва. Компанията наскоро спечели най-добра иновация на годината, европейска награда. Това са доставки с дронове. И това ще замени всичките тези коли на Спиди, на другите фирми, които доставят всякакви доставки. Но да речем след 5-6 години. Най-интересното е, че тази фирма в момента вече изнася своите услуги в Европейския съюз, но все още не е започнала да ги предоставя във Варна. Много е важно това, което се случва и което е иновация, това, което виждаме като добри практики, да сме в състояние, в мрежа и нали, между градове да го споделяме. Защото все в край на краищата ние живееме тук и ние искаме да ни се получава по най-добър начин. Това, с което искам да завърша, е една мисъл на Фарадей, който е все пак известен иноватор в областта на електромагнетизма. Когато по негово време, когато той все още не бил готов с неговите патенти, при него бил на посещение британския премиер на времето и го попитал: сър, какво е това нещо? Бихте ли му обяснили как работи? Сега изследователя било наясно, че премиера не знае електромагнетичните закони и да почне да му обяснява, няма да му обясни много добре. Но му казал: сър, знаете ли какво? Това нещо, което в момента го правя, един ден вие ще може да му сложите данък. И хората ще плащат. Иновацията е нещо, което ни прави по-богати. Ако ние успеем на време, и то сега, защото сегашната иновация ще остави един огромен отпечатък на нашето бъдеще. Начинът, по който ние се придвижваме, начинът, по който се лекуваме за 3 секунди с телемедицина, защото ще бъде възможно да получим медицинска грижа в рамките на 3 секунди. Начинът, по който учим, начинът, по който работим, всичко ще бъде въпрос на това какво ние творим тук. Заради това много се надявам тези от вас, които присъстват тук и тези от вас, които слушат, да се замислят какво означава образованието в днешно време за нас, по какъв начин моите хора могат да се възползват от университетите и от градовете, да правят своите експерименти в градовете и да ги ползват за живи лаборатории.
защото знаеки, че след 20 години градовете ще бъдат двигателя за развитие в Европа и по света, ние трябва от сега да започнем да го включваме този двигател на по-голяма предавка. Благодаря ви много.